Сега ще ти покажем как да си направиш сам пясъчна мазилка Фортуна Велуто. Отново е пясъчна мазилка, но ефектът е много по-фин, тъй като перленият пигмент е много по-фин. Другата разлика при ефекта Велуто спрямо не само Сабия Пронто и другите пясъчни мазилки е, че структурата тук се придобива от керамични микросфери. Те са много по-финни и са еднакво грануловани. Цвета, който ще използваме е Козирог. Козирог, известен повече като сивов. Първата стъпка след е подготовката на основата. Грундираме, изчакаме да изсъхне и преминаваме към интериорната боя. Да, боядисването, боядисваме с зодиак в желан цвят. Вътре е с бяла боя и си избираме пигмента, с който създаваме желания цвят. Той е дозиран за една кутия. И тук имаме вече готово боядисано платно. Преминаваме към стъпка 2 ефекта. Бяла база и си я отцветяваме с същия пигмент. Козирог. Смесването става изключително лесно, също както и нанасенето. Изобщо цялата технология е разработена така, че всеки сам да може да се справи вкъщи, да се направи дизайнерска визия на помещението, без да инвестира средства в майстори, както и без да инвестира нерви. Разбъркаме хубаво до получаването на хомогенна смес. За разлика от Сабия Пронто, тук имаме доста по-нежна текстура. Използваме си, хубаво е висококачествена четка да използваме, да не падат косъмчетата, власинки и да работим лесно с нея. Тук техниките на нанасене пак ли са същите? Тук плетката е много, много лесна. Покажи ми как се прави плетка. Аз му казвам плетка. Нали, нанасяме си малко. Така. И после правим. Нанасяш някакво малко пространство и после... Да. Да, ето, може, виж, като някакви вълни си правиш. Да. Може да се съобразите, ако имате някакви елементи в интериора, примерно обли, мебели, текстури на дивани, на лампи, примерно, могат да се съобразят и да се повтаря елемента и в стените с шпакловката. Цветовете са, освен тези цветове, има още 1500. Ами, готови сме и с тази. Обезпашаване грунт и чакам.